знам как си го избрала. Продавачката го е препоръчала. Както се случи с картината с розите. Забавно е. Сякаш всеки ден се прибирам в нов дом, а ти искаш да позная кое точно ни е ново. Поляната на коня. В случай, че харесаш нещо твърде много или не можеш да го подминеш, плащай, тегли, пазарувай с кредитна карта MasterCard от ЦКБ. Карта за всеки случай. Да вземем и малките кончета.